Cemilemin gezdiği dağlara meşeli. Bunu yakalarsak köşeyi döneriz. Hem Cemile'nin de dönmüş olur. Olur mu dersin? İmanım, nikahımızı kıysın. Dünden gelen hoca Memişe. Kapa şu kapıyı. Bir fes para eder. Yakalanması zor olacak. Hem o şimdi içki ısmarlayacak. Çuvak, zıllaş kuruyamadı. Doydu. İme klopka. He. Почерпи ги по едно от мен. За кураж. Bırak gitsin. Bu işe bulaşmayalım. Lofça'ya giden atar arabası bizi bekliyor. Beklesin. Üç ömrüm de olsa bu kadar parayı bir arada göremem. Sen kafasını nişan al, ben kalbini. Kafasını. Dur. Ali Aslan'ım. Thank you.
Yavrular dizlerinin üstüne. Stanet. Yaksa kaz var. Ali Aslan. Bu yani. Dizlerinin üstüne gavur. Sletep. Bu yani. Bu дяволите. Ох, прости ми, Господи, че напразно споменавам името те, редом с името на нечестивия. Дядо Владика, а? Вие направо от небето ли слизате? Шшш, тихо, тихо. Сатаната е взел облика на чужденец, който рови и стайниците по цяла България. Мощите ще останат тук временно, докато отмине тревогата ми. Покажи ми подходящо място за скривалище. Ти ще бъдеш пазачът. И пази тайната от зли очи и помисли, като Божия наредба. Какво ще кажа на майка ти? Василе, пази се. Зло иде от всякъде. Откъде дойде и стрела? От небето. Горе няма нищо. Светията ми каза. Какво ти каза? Злото иде. Konuşma becerisinde ustalık hançerde değildir papaz efendi. Konstantiniyye kışlalarında bizi diplomasi alanında da iyi ediyorlar. Язък. Аферин. Мощите са преместени от Старозагорския метох. Какво ще кажем на европейският колекционер, папаз ефенди? Кажете да търси мощите в планинските обители на Казата. Гърне за Боб, например. Иване! Не мога ти върна парите. Thank you.
искам да ставам поп. Не искам да ставам поп. Вуйчите те чака. Върви. Василе! Вече ще живееш тук. Взимаш книга от пълния рафт, прочиташ я и я подреждаш на празния. Докато си сменят местата, ще си се изучил. Господи, има не да дава на дарителя ни. Каква е тая книга? Свети преподобомъченик Игнатий Старозагорски, втора част, страдание и кончина на свети Игнатий. Опасно четиво. Колко пъти да повтарям, че тази книга е вредна за неозрелия ти ум. Унижаваш се пред европейците и пред турците. Затова ми забраняваш мълченичеството като мисъл. Служи на Бог! С послушание само може да бъде спрено гръцкото влияние в българското просвещение. Закрили са три училища в Соборските села и две църкви. Тук има само лайна. Като се образоваш, ще те пратя в Атон. Хай! Нерен! Барон Бонар, за госпожата, да се облегчи след пътя. What? He's a real gentleman, my dear. What? Look at the boy. He's singing in the church now. Let's go. Get the horses.
Finally, we found a treasure in this God-forgotten land, John. The boy's an angel. Keep an eye on him, dear, and don't allow them to dull his wits with physical labor. Новохристиянска естетика, написах я на един дъх. Ще те вдъхнови за теология. Прочети я. Да, всеки ден казваш утре. Ти защо не тичаш? А? На колене, раб! Василе! Яродиакон, ти защо не четеш новохристиянската естетика? Знаеш ли, който избира свободата, губи живота си? Яродяко. Яродяко. Избяга. Замина. И открадна най-хубавия ни кон. С никой кон не се стига далеч, уважаеми екипмодрите. Цялото ми отечество българско, от Свищов, Прощук, Силистра, Тулча и Варна на Черно море, а по вътрешност Враца, Севлиево, Ловча, Троян, Габрово, Търново, Шумен и Разград. Ония места са от тая страна на Балкана, а от друга страна на Балкана са, като се започне от Черно море, от Ахилой, Бургас, все покрай Стара планина, следни главни градища, Айтос, Карнобат, Ямбол, Сливен, Казанлък, Шипка, Габършово, Калофер, Карлово, Сопот, Копривщица, Клисура, Самоков, София и прочие, Тракия, Жеф или Попол, Стара и Нова Загора, Черпан и прочие, кои съставят до 500 села български. Ти си от Кочмаларе? Одрал си кожата на баща си, Иванче. Случва се. Ти хайдутин ли си? Знаеш ли какво е това? Белгийка. Добре. Ядай. Дай патрон. Ето ти. Пак добре. Не си прищипа пръста. Васил. Дякон съм горе в манастира. Свети Никола? Да. Голям мъж си пораснал, Василе. От толкова мъничък те познава. И един оръжен полк от 1000 добри
избрани и окървавени в бой люде, с два горски топа, с четири тубуша и четири тръби, и с два хирурга и 100 конници ще се впуснат тайно през поробеното ни отечество с горещи изов. Ставайте, братя на оръжие, за нашата мила свобода! Турското царство вече пропадва. Браво, господин Раковски! Кога се събираме за легията в Белград? Който има кураж да заповяда в Белград. Господин Раковски, може ли да ми дадете книгите на Мацини? В манастира няма. Вие сте калугер. В църковните книги са описани първите бунтари. Светците. За тях четете. Оставете Мацини на поробена Европа. Поробена е България. Поробени са българите. България не съществува. Ей, ей! Ще ли чуят душманите и ще си на черковата ми? А нас владиката ще отлъчи. С Богом, Войчо. Къде отиваш? Kim bu? Yüzbaşı Cukic, hükümdar Obrano için makamından bir diplomat. Hanites gene. Vekilleriyle konuşmak hazırlanıyorum. Tekrar et. Ne istiyorsun? Knez Obrenović ne želi rat sa Turskom, ali... Kale meydan kalesi Türk bölgesidir. Yoksa kapalar bana anahtarlara verdi. Başka? Босна и Херцеговина и окръви. Гръчка и Църна Гора са следечи. Турски гарнизони не остава у Белграду да пазе наша автономия, а да нас побию. Боре се разгърла. Колай и Шитерсон. Аннадин, бунук хюкюмдара сөйле. Бурада рюзгар шишмиш нарин и анакларин дан есмес. Аскер гиби, аркадан. Бел алты бучиклар. Реци Обреновичу да се история пише кяурска кръвля. Jebem li vam milu majku, vam jebem i da vam se ne najebem, pizda li vam lepa materine, vam jebem. Aaaaaah! Barišu Türk nefesu nucem je topla ve topçalara yandır. Vedete ja! Treba da ste gotovi kogato nastepi će se. Ajde, Karadžaja,
Хвърли го, бе! То часът няма какво да го чакаме. Часът ще чака нас. Ти какво ни мутаеш? Дай! Дай! Казал съм и ще повторя. Ние искаме българско да бъде държавата. Ето ще я. Да ни приемат другите държави и да ни уважават. Затова не може да се държим като разбойници. Скоро ще е война. Сръбската автономия не е по вкуса на турците. А тръгнат ли на нож? Трябва да сме готови да се включим в тази война срещу общия поробител. Като истинска армия. Да чакаме чужда война, за да влезнем за свободата на България. Дрън, дрън, ярина. Женю за новце ми власт или е са купила ово банду разбойничке руле? Кому имам честа да отговоря? Капетан Джукич. Шеф протокола князо Обреновичо. Драго ми е, господине Савичо. Българските легионери не са паплач. Те са чисти и честни юнаци и работят из града за прехраната си, макар и в бедност. Обучението им дава бляскави резултати. Скоро ще поведат чети за освобождение на отечеството ни България. Бугари немаю своя земля, а само землю за гробле. Доверен човек от английската легация ми обади, че турците след бунтовете в Босна и Херцеговина ще ударят и Белград. Има да сто руку, очи и уши на Балкано, господин Раковски, али пък бърборите. Не дърдоре заради ясния си глас. Скоро ще опрете до нас. Водя турски гарнизона душа реке Саве и Белграда е приятелски настроен према европски признатой нам автономии. Мухарем бе е верен на падишаха. Ако Сърбия не обяви войната, Турция ще го направи. Ваш пион, барон Бонор, е очеян коцкар. Крайни цили неговог живота е да изклеса коцке из кости от ваших светов Игнатия. Василе! Дрънкането на великомъченически кости е опасно занятие в присъствието на български дякон. Сръбска влада ще плати ти вашу обуку. Изградит ще му касарно. Добит ще те отдела, храно, оружие. Подпишите споразум. Обявите ли война на Турция, ще ударим крепостта Кале Мегдан и победата е ваша. Маскара. Христо. Тук съм. Иди в тръстиките до пристанището. Там чака един карловец. С покрита лодка. Плати му 100 белгийски пушки и ги докарай веднага. Ще ратисат. С остатъка купи лъвчета за калпаците. Бягай. Отче наш. Мерджанов и прикопач останал тете венец. Благодарим ти за насъщния. Белгийките ги цане от него с 10 отгоре. Благодарим ти за насъщния. 10 отгоре. И 100 лъвчета. Дай ни сили в святото дело. Дай ни сили в святото дело. Ние сме се врекли в отечеството. Ние сме се врекли за отечеството. И ще умрем за България. И ще умрем за България. Амин. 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 Имам един приятел, по-голям комита и от Гарибалди. За тия пари ще те вземе. По-голем? Фра Дяволо, разбойник, който еде рибата, докато другите броят люспите. Къде са белгийките? Ти защо излъга, че дяконът не щел да дойде? Я не лажам. За какво съм ти? Да ми попееш. Тебе с удоволствие ще те опея. Виж това месо. Било е живо. Сега само сянка от него е останало. Така и с теб. Гледаме те, уж си човек, а всъщност си само сянка на себе си. Не съм разбойник. Чета водя.
Борим с народните изедници. Виждаш ли как изрисува сянката си? Като да е лицето ти. Но не е. Ето, този шиш е къс. Сянката му обаче си е същата. Така е и с робството. Гледаш ли го за свой кеф? Алчност, подлост, глупост, невежество, безхраберие. Не го виждаш. Вари го, пречи го, роба си е роб. Даже се питам, дали робите знаят, че са роби, а? Накъде? Ще вървя на Божий гроб. За Божий гроб първо трябва да се изповядаш. Пушките са в съндък. Къде е съндъка? Първо парите, после съндъка. Къде са парите? Ние сме патриоти, борим се с народните изредници. Борите се за плячка от контрабандата. Абе, за хляба е всяка битка. Предавам се. Като се предавате, запали свещи, дай ключовете от Кале Мегдан. Да се вдигне Бог и да се разпръснат враговете му и да бягат от лицето му, които го мразят. Разпръсни ги, както се дим разнася, както се топи восък от огънта и нечестивите да загинат пред лицето Божие, а праведните да се развеселят и да се зарадват пред Бога. У име Кнезу вас поздравям за край ратар са Турском. Нема вам равни по юнаштво на Балкану. Ваша имена и ваша дела ще се чуват и заувек у Војни музеј Београду. Хвала вам, Бугари. Затварам легију. Дайте оружје и идите у миру. Могу да отворим границу со Влашкој, али сами треба да платите транспорт. Братя, отечеството е гордо с вас.
Трудно говори лъжи, когато мисли истината. Разтурям легията не по своя вина. Това е само едно временно отлагане на службата ни. Предател, умри! Ще те убият! Който премине тази черта, ще бъде посечен на място според закона по време на война. Войводо! Не е правилно да прилагаме български военен закон по време на чужда война. Ще е срам и грях срещу отечеството. Юда Искариотска! И нескръбен час. И всеки от нас ще поеме по пътя си. Братя! Да живее България! Да живее България! Добре за отечеството! Добре за отечеството! Коле, това ти си говориш, дедо Господ. Напоследък само аз му говоря. Стрелял си му, значи. Зарежи го и ти. Мисля теб да зарежа, войводо. Щети хайдути няма да спасим отечеството. Заклявам се днес пред Бога и кръста. Заклявам се днес пред Бога и кръста. Закона! Закона! Няма да кръпа! Лъжа и пиянство! Нито направя клюки и клевети! Заклех се! Заклех се! Игнати, прости мен грешния, позволи ми да нося името ти за прослава, Господ. Амин. Не мърдай и ми подай проклетото гърне. Това не е ваше, българско е. Няма нищо българско в един европейски религиозен артефакт. Очността ли изяде просветителската ви мисия? Thank you.
Ученичка ли си? Да, скалица. Добре. Изцапал сте си ризата. Да. Морем бе. От Белград се завърна Васил Иванов. Легионер, бунтовник, противо на каторга. Аз съм архимандрит Василий, войчо му. Политическите процеси, папаз Василий, са дебела работа. Доказателства, свидетели, европейска шумотевица. Я измисли нещо друго. Открадна ми коня. Конекраса. Люта работа за сърца ти, мъже. Bunlar konağın en son evrakları. Bu makama. İngilizler sana boş yere güveniyorlar. Etrafında tek parçacık bile taş bulunmayan bir araziye demir yolu mu inşa edilirmiş öyle? Bliskaya yerle bir ederler, al sana demir yolu. İçin istediğin kadar taş. Hain! Kalemeydin, kale meydanın kapılarını kendi çıkarların için açtın. Сега е придаскал Иван Ковачев. Законекраство, закона е кратък и ясен. Бесило! Акар. Яшландан артак. Кенди дишен аламас. Arkadaşım. Olarak kalacağım. İstanbul'da yargılanacaksın Muharrem. Bunun hesabını vereceksin. Ali Aslan seni mahvedecek. Sana söz veriyorum. İstanbul. Medeniyet güzel günler seni bekler. Sana bir tavsiye. Kapıcıya git.
А просвещението, Волтер, Русо, обществените борби на великите идеали за правата на човека, селските свободи, равенството пред законите. Османската империя е проклятие за всички ни. И сърби, и гърци, албанци, босненци, арменци. Дори самите турци са неосъзнати роби. Училището има нужда от нов даскал. Образован, способен и особено млад. Защото аз нещо позабравям. Гръцкото духовенство е подкупило всичките ни читави даскали. За това мислим, обче. Стига с това робство. Не виждам много поробители. Ето ви един. Васил Иванов Кулчев. Подарък за даскалото. Елате в конака да се поговорим за стрелбите из Белград. А защо не за казармите в Цариград, Али Аслан? Този кон твой ли? На Войчин. Атълън! Какво е направил, ефенди? Той е духовен човек. Бройте си духовниците с един по-малко. Защо краде архимандрита? Светецо. Взевал съм много пъти конете на войчо ми. И съм ги връщал здрави и чисти. Оча, омаде. Раковски ли те подучи? Раковски не го познавам. Раковски и Танамас. Браво, Геор. Не си ли жаден? Няма вода. Така ли? Сугитерин! Папаз Василий, друга дума. Открадна ми коня и замина за Белград да прави бунт. И като ми умори коня, го насаламясал и изял. Кръсти се сега да си оттегли жалбата. Защото иначе каторга. На каторга отиват политическите. Кръците ги бесите. Онова конско месо солено ще ти излезе. Пини водица. След теб, Бояне. Теб няма да те беся. Арсеник, всеки ден, докато окапеш и започнеш да се влачиш. Бесен си на нещо георско в себе си. Нали, Аслане? Подпиши протокола за разпита. Проведен мирно и доброволно. Аз, Васил, какъв беше? Проведен мирно и доброволно. Аз, дякон Левски. Дякон. Лъв. Християнски. Християнски. Без мен домус на ревенжер. А мен не преди да имам домус, гордам на коса си.Ески запам, яхна нашите свети.
тия хористи. Сред лица на уния българи, дето на пролет ги биха и гърци, и турци, и чепкани заради църквицата ни. Но ние все пак се я взехме. И няма да я дадем. Опрощайте, Саш! Султанос Абдулмеджид пέθανε. Να ζήσει ο Σουλτάνος Αμπντουλαζίζ. Αυτός θα δώσει τέλος στη διαμάχη για το ζήτημα της Βουλγαρικής Εκκλησίας. Οι Βούλγαροι δεν θα συμμετάχουν ποτέ στην εκλογή του Έλληνα Οικουμενικού Πατριάρχη. Велики вазир, Али Паша е на наша страна по повод искането ни половината от Светия Синод да бъдат българи. Така че край на гърците в нашата църква. Българските училища и черкови няма да се говори гръцки. Автос одомос е еленикос. Айде пьо пера! Тази улица е на българска земя. Ей, ей, ей! Ей! Етар бре! Burada kimin olduğunu unutuyorsunuz galiba. Tamam. Hadi gelin aramızda anlaşalım. Kostis, sen Yunanca konuşmana bir itirazım yok. Ivane, senin de Bulgarcana. En önemlisi aranızda anlaşın ve gereken ödemenizi yapın. Eğer aranızda anlaşamazsınız, ben size anlatmasını bilirim. Kimin, kim olduğunu asla ve asla hiçbir zaman unutmayın. Γι'αυτό ο Βεζίρης άφησε τους ανθέληνες. Κωνσταντίνο και Δημήτρη Μιλαντίνοφ να σαπίσουν από τον τύφο στις φυλάκες της Κωνσταντινούπολης. Един грък иска да затвори българското училище и черков. Кой? Ще прати пандури да ви хванат. Ще затворят и училището, ако разберете, че и аз съм завеса. Иди първи в конака. Да. Напиши донос. Те ни биха. Ние сме проста рая, песни пеем. Ловете легионерите. Заловиха и дякона Левски. За дякона Левски се обади на руския консул в Филибето. С Гяданов са първи приятели. Всеки петък му печатаме вестничето. Хайде, тръгвай. Женитбата ще почака, братя. Мухарем бе и ни е вдивнал мерника. Носете поздрави на войводата във Влашко. Аз оставам. Геданов ще ме пази заради книговезницата си. Хайде. Петко, идвай. Като си толкова християнин, кажи къде е разписката, чую да е предал вашия Христос за 30 сребърника. Няма я. Значи не е имало такова предателство. Нито борба. Нищо! Само легенди и лъжи! Бог е един, човече. Хората са различни. Аллах е единствен. Но нито е раждал, нито е роден. И няма равен нему. Той е целта на всички въждаления. Грешиш, Бояне. Куче! Изтрихте с кръв 5 века българска история. Но няма да затриете българското. Империята е ред! Султана се грижи за раята си. Плащате данъци, но това гарантира вашия и нашия живот. Мирът! Какво искате? Плачете Европа да ви жали, защото сте никакви. Като толкова ви тежи робията, защо не скочите сами да се освободите? Не можете! Тихо мълком се предавате един друг. И най-юнак е оня, който най-ниско преклони глава. Така и децата си учите. Прав си. И
кражбата, рушветчинството, подлостта, мързела. Се хаири са от вас. Е, Аслане, къде тръгна? Забрави да си вземеш протокола. Една моя близка приятелка иска да те види. Бъракан, Гершин! Сега си като светец. Няма да можеш да я докоснеш. Бъракан Гелсин! Тук е студено за теб. Горещо е. Али е добър човек. Той ще те пусне. Върви си. Историята е това, което наистина се е случило. А не онова, което някой иска да ни накара да мислим, че е стана. Войвода, свобода или смърт? Джурбаджи Геданов ме провожда при теб с писмо. Лично и спешно, войвода. Какво знаем ние за свободата, добри човече? Освен, че е възможна само смъртта. Ристю, книговезица съм. Тия дни ще се женя за една влашка поетеса. Та, заповядайте. Не съм някой прост челяк, да е. Грамотен челяк съм. Христо, изчакай вън. Арестуван е някой си Васил Дякон Левски. Нуждаел се от протекция. Някой познава ли го? За един легионер с завидни умения ли да речеш? За един наивник, каквато е цялата наша българска революционна емиграция. Доста са остри противоречията ни с войводите. По въпроса за освобождението на България от османско иго, добродетелната дружина разчита най-вече на помощта на Русия. Но за протекции срещу турската власт и дума да не става. България е негова. Това и турските власти го виждате, Войги. Предполагам вече, че е набелязан от англичаните. В такъв случай не е само вреден, а и опасен. Не ви насилвам, господа. Христо, трябва да изземете всички гръцки книги от черковата света петка на тепалото. България била него. Сърцат, харизматичен. Макар, че този легионер си е едно просто момче от народа. Именно от народа. В това му е силата. И слабостта. Влязала е вече в тефтера на правителството. Ще го пазим. Една скромна сума като начало ще му помогне да мести камъчетата, сетни планината. Пазете само убийство да няма. Петко.
Не сме тук да ограбваме, а да превземаме. Напълни тая попска гуня. Гръцки книги. Всички ще ги запалят. О, ти коя си, бе? И какво правиш тук? Вредих се да давам хляб на капузите тази вечер. Навсякъде има хайки за легионери. Доктор Рашка каза да не бягаш от кауша. И да стискаш. Найденгеров и чурбаджиите са говорили с владиката да извика войчо ти. За да оттеглиш шалбата. Лъв хляб не яде. Гевор Василий, Сербест Баракан. Ябанджия съм и писател на народни стиховце. Я кажи едно народно стиховце. И защо треба гръцкия клисар? А клисария е паднал от камбанарията и е умрял. Ти ли го бъдна? Ко си правил гръцка черкова? Аз у гръцка черкова не влизам. На мен черкова ми не треба. А ракия. Ако гърците не ме пуснат, джамията е отворена. Все е Божие место. Ай от черковата, ай от джамията, не ли? Айде сега си върш. И ако бастисаш още някой гръцки клисар, ще прибера. Скоро ще ми трябваш. Ще се женя. Ако благослови, дядо Владика. С твоя храненик много лесно може да се оправим. Бог не дава. Нека живее. Добре. Много зависи какъв рушвет ще дадеш. Мога да дам 3 мазни овци и 1 рунтъв коч. Ого! Ако поговорите с владиката да ме остави в манастира, на каква да е длъжност?
друга Булгада! Вангелио! Два куршума носа! Единият за тебе, другият за мене, ако не ме вземеш! Христове! Ей, така се прави! Кой е жениха? Не, не съм аз женихът. Станала е грешка. Момъкът е малко притеснен, ама ще му мине. Абе, Христо, влизай вътре, не си запирате. А, лъже. А, той е мераклията. Аз съм само световник. Хайде, влизай вътре, ще си отживееш. И европейците и турчулята са ти вдигнали мерника. А, Вангелия ви се е прищяла? А, две влахини търсим. Избягали са от вертепа на Трифон. Сиге ще пусна кучетата. Къде върлува сега четата на Иньо Войвода? По усоищата. Христо, народната работа е над всичко. Като ти кипне кръвта да се жениш или да късаш власти, кажи си. България е моя и аз съм нейна. Да, дяконе, тя е в мен и аз съм в нея. Да ме прости и Стания. Каква Стания, бе? Аз съм Вангелия. Само да си лъсна обувките. Обувките. Идвам да те взема, че баща ти ще пусне кучетата да ме изядат. Аз ще се затворя кучетата. Карай, Иване! Скоро започваме широко дело. Който иска да умре за отечеството. Да бъде готов. И на сън да ме викнеш, веднага да втасвам. Не ме съди. Пазил ме Господ да дам присъди. Но ако душманя не е тръгнал за пари, грехът му е малък, а твой е голям. Тръгнал си да се кръстиш в идеалите на човеците извън Бога. Това е непростимо, сине! Да, прав си. Раковски не е Бог. Вътре те чака един важен човек от Влашко, Евлоги. Работи с гърците те в Манчестър. От Англия внасят разни плодове, сол, пшеница, ром, желязо, кафе. Ако имате път към Влашко, заповядайте на гости. Във Влашко имам къде отседна. Видински арполи и спозлат. Разбира се, срещаме известни политически различия, но в интерес на истината... Прощавайте, но истината няма интерес. Ще има ли... Истина без интерес. България. Останалото е вятър и безпътица. Хляб и мед, хъпни. Остани. Погледни ме поне, моля те. Коя съм аз? Какво съм за тебе? Отговори ми. Сестра Евгения. Никаква сестра Евгения, не съм калугерка. Какво искаш? Да ме вземеш. Ще те следвам, ще те слушам. Не мога. За тебе съм нищо, така ли? И всичко да си какво това? В главата ми има място само за една любов. А в сърцето? Василе.
Аман! Аман! Ezgin Allah sana bugün aman, aman. Ah bugün arzu eder senisin yar sen. Се държиш като косово е водата. Як е вода за грозде. Василе, само теб не очаквах. Приключих с Хайдутлъка. Борбата има нужда от ясен номинала сила. Народа страда непосилно. Българите са подложени на изтребление от страна на турци, евреи и гърци. Старите богаташи са за автономия на България в рамките на империята, заради Алъж Бериша в Анадола и Мала Азия. Под влияние на Русия сме. Влашко на Касаб офицерович. Обединяват младите дребни чурбачи и под влиянието на Европа и лично на Мацини против Турция и Русия. Няма Русия, няма Европа. Сам ще се взема с комитетите вътре в родината. 1200 комитета ще просветят целия народ. 1200 комитета са 20 години бъхтане. И 200 да са, струва си. Живота на хората стои над всичко. Ще радеят църквата да подкрепи движението за революция, така ще освободим България за една нощ без капка излишна кръв. Това са илюзии, дякоре. Това е бълнуване. Когато ми е горещо, влизам в огъня. Когато ми е студено, лягам в леда. Тук са записани имената на всички. Имената на читалите са в началото. На изменниците са отзад. Нема да ме тепаш. От яке те оттепам. Нека Бог бъде свидетел на моето престъпление. Нека Бог бъде свидетел на моето престъпление. Заклевам се в Евангелието. Заклевам се в Евангелието. И в честта на Отечеството си. И в честта на Отечеството си. Че от всичко, което ми се яви. Че от всичко, което ми се яви. Няма да кажа и открия никому нищо. Няма да кажа и открия никому нищо. До смърт и до гроб. До смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам. Заклевам се и обещавам, че полагам за святата тази цел. Че полагам за святата тази цел. Живот и имот. Живот и имот. Заклевам се и обещавам. Заклевам се и обещавам. Безусловна покорност на законите. Безусловна покорност на законите. Да пазя мълчание. Да пазя мълчание. И тайност на делата му. И тайност на делата му. В противен случай. В противен случай. Ако бъда предател. Ако бъда предател. Или престъпник. Или престъпник. Съм съгласен. Съм съгласен. Да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие, което има длъжност да ме брани. Което има длъжност да ме брани. Но и право да ме съди. Но и право да ме съди. Заклех се. Заклех се. Амин. Амин. Колко хора има в селата и от каква народност са? Заклех се. Има ли млади юнаци?
които да могат да боравят с оръжие. Колко оръжие имат и какво е? Заклех се. Дали има в околността способни хора за войводи? Заклех се. Къде се намират? Колко може да се събере в нужно време? Заклех се. Искам пълен списък на всички хора в околността. Заклех се. Кой колко пари има? Стока и имот. Заклех се. За да знае Централния комитет от кого по колко да взема за народната ни работа, без да обрича домът му на глад. Заклех се. И омраза към отечество. Заклех се. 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 Мога ли да знам как влязохте тук? Господин Иванчо Хаджипенчович, че аз, ако не мога да вляза в една стая, къде съм тръгнал империя да събарям? Тоест? Тоест, господин Ценович ти праща много здраве. Демократска република. Такова нещо в историята на света няма. Вие сте или гений, или... За такава революция какво е нужно? Организация, пари, хора, оръжие и други бойни потреби. Патриот съм. Душа давам. Ами тогава събери заможните българи в Цариград. Шестима са. Знам всеки колко свободни пари има. Вземаш тези пари срещу разписка за обратно връщане. Ще ти прати един добър човек, който да вземе парите от теб. Той ще яде разписките. И ако душите им откликнат, направете един таен комитет. Заклевам се. Амин. Мощите на великомъченик Свети Игнатия. Нищо, че си жена. Ти си човек със разум и сърце в едно. Позволява ти се да ги докоснеш. Ще получиш и отеха. Не мога. Бог не дава. Ако Бог не искаше праведни, щеше да ни сътвори безсмъртни. Пушките стрелят ли? Пушките са белгийски.
Някой ден ще дойда да ги взема. Върви напред. И аз след теб. Метохът е опасен. Откакто един турчин хубавет се навърта около послушницата Мияна... Как се казва? Али Аслан, Господ да я пази. Марине, Кръстьо, Върховнинският комитет закъснява с парите. Чурбаджиите и в Ловечка околия са скрънзи. По-лесно зъб дават, отколкото някакво гроша за народното дело. Ти какво слухтиш? Отивай да ме предадеш. Я викам да обереме Върховнинската хазна. Оти само така ке набавиме парите и Илиевския. Вярзе съм главния комита. Човек има една уста и две уши, Димитре. При теб устите са вече и повече. А уши никакви. Ейлин! На колене! Все някой ме предава. Тази вечер поне не беше ти. Къде побегна, страхливецо? Тука сме все мъжи, оти не седеш при назе. Тодори, Тодори. Тодори. Доста дълго време си пътувал с дякона Левски. Тодори. Ти си дявола! Бог обича и дявола. Жив ще те изкормя, чернотрешко! Това ли търсиш, Бонар? Че вие, чурбаджиите, не сте ли причината да стои пред нас това беззаконно проклето зрелище? Дали кървавите народни сълзи не се леят върху главите ни чрез Бога? Ако ние не скочим да пролеем кръв и да спасим майките си, жените си, сестрите си, децата си, кой друг ще ни поменуват да вде трае името българин за това, че ние ще скъсаме оковите на робството на България и ще изведем народа от ада в рая? Както сме си стоели в кръв и зрелища, та и още ще си търпим робията. Добре. Решили сме го вече. Или да ви съберем, или да ви поразим. Казвай какво искаш, че прегоря денят. Да съберете тая сума по какъвто искате начин. Толкова много пари не можем веднага. Това са много пари, бе, момчета. Как така на ръка? На всеки от вас ще бъде дадена разписка. Кой колко пари е дал и за какво са използвани парите. Ако дадем повече, каква е облагата? Няма облага от свята работа. А, не. За ласкави милупки и гръмки похвали, търси някоя учителка да ти се вържи и да ти дава парите си. Не ме бавете. Не мога вече да гледам теглилата на бедния ни народ и безхаберията на чурбаджиите му. Сам гръмна, дяконе. Сам.
Апостоле, искам дяко на Левски. Вързан. Европа трябва да бъде впечатлена от решителността на вашето ръководство. А не от маневрите на един отчелник. Бунтът ви трябва да почне до седмица. Левски категорично ще откаже. Тига, стой! Левски! Левски, Левски, Левски! Тига! Мъглява личност. Събрава парите на стотици хора с залагалки за бъдеще. Поне да си беше мълчал, а той оглуши света, слъжи, закани, разправи с епархиите за вяра, с гръцките духовници за училищата, с чорбаджиите за пари. Скандален тип Левски. Вече няма никакво значение за революцията. Искам Димитър Общи да стане водач. Той поне е човек на... От 300 знатни хора, по 30 златни Наполеона потънаха. Какво и да им обяснявам, рипът да ме прибият с камъни. Да те убият! Всеки месец в Орхание събират данъците на околията. Да, ама всеки път, в различен ден и час превозват хазната. Има кой да ми рече. Проходът Ара Балконак е удобно место. Кой, Апостоле, е твоето доверено лице? Ковчежников в Орхание. Се казува Марин Николов. Он е българин и им ги е член от наместния революционен комитет. Он знае кога карат хазната към София и колко пари има у нея. Аз мога да финансирам 10. 20 души за работата. Оръжие, дрехи, коне. Ето какво ще направим. Ще разположим наши хора в Арабак, Монак. Ето тук. Ето тук. И ето тук. Първите. Пропускат колата. Вторите атакуват. И ако се провалят за каруцата с хазната, няма накъде. И първите, и третите атакуват за изгът. И хазната е наша. А на дъм? А на дък? Апостоле, ке умрем за свободата на народите. Колата с парите я нема. Кемотки на главата на ковчежник дека ме лъже. Thank you.
30 хиляди общо. Мизерна плячка. За нея с това настана тетевеница за бунта. Това за нас е. 5 гроша за овчер на Юлю Кермитта. На тебе по гроша. И на тебе по гроша. Беги, Митре! И ни отепат! Бой, Китрик, беги! Чакам да се върнеш от горбет. Отидете се не виде. Изплаках се. Погребах и Драгинка. И Нейчо ми взеха. И кравата ми взеха. И всичко ми взеха. И старите погребах. И мене си погребах. И тебе погребах. Ти ли си наистина, Калине? Я съм. Добра, стига. На къде е така? На Гроздоберот. Да си виждал разбойници? Не сам. Какъв Гроздобер, бе? Якалайон! Тутун! Тутун! Унадору! Сюрклин! Умучен лой с тюру! Господи! Всички народи щат да живеят под едни чисти и святи закони, както е дадено от Бога да живее човека. И за турчина, и за евреина, и прочие, каквито са, еднакво да бъде. Така ще е в нашата България. Братство всеки го. Без да гледаме вяра и народност.
Близо е вече времето. Българинът не ще бъде роб, а свободен. Без революция сме изгубени вовеки веков. Часът на свободата изисква всеки българин да покаже на дело родолюбието си. Да се обединим и изчупим оковите на робството. И ако позволим да ни управляват днешните турски мекерета и разните там чурбаджи и лихвари, които и днес най-безжалостно ви грабят, то по-добре да останем под сянката на султана. Ако ние сами не се освободим, то с който ни освободи, той ще и да ни пороби. И не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Решено е вече! Или сте с нас и народа! Или ще ви пратим при черните души. Копяч! Копяч! Чабук пошагай, да копяч! Şeref verdiniz paşam. Hoş geldiniz. Eğer beni Muharrem buraya boşuna çağırdıysa Sofya'ya kadar sırtında taşıyacak demek ki o zaman. Gizli devrim komiteleri ne kadar gizli olabilir? Çağırın şu eşkıyayı bana. İfadesi alınacak. Emredersiniz paşam. Muharrem'i de çağır bana. Emredersiniz. Hemen. Zaptiye! Mahkumu yolla zaptiye! Haydi çabuk! Yasam Malçavut. Ama ne vacim? Bu demektir ki Osmanlı toprakları içerisinde yerleşmiş bölücü bir örgüttür. Nasıl akıl almaz bir cüret. Levski, bu beş komitenin içerisinde onların elebaşı mıdır? He? Epao ne? Bu beş komite dışında başka komiteler de var mıdır? Ya ki znam 300. Ama de kısa, iş olsa iko sayı morata ne znam. Vsekisi znaju negoviyo. E, tete Veneco. Ko? Он знае всичко. Аз? Нищо не знам. Знам най-важното. Тук са описани 22 селища с действащи комитети и единични съмишленици. Приберете бунтовниците едновременно, без много шуми. Я сам комитета! Я сам комитета!
Я съм Руслан! Без мен не имате Европа! Без мен не има да ви чува света! Я съм Апостол! Без мен не имате Европа! Я съм Комитета! Затръби и третият ангел. И от небето падна голяма звезда, горяща като светило. И падна върху третата част на реките и водните извори. И името на тая звезда е Пелин. И третата част от водите стана на Пелин. И много човеци умряха от водите, понеже се бяха вгорчили. Косъм, бе. Получи ли писмата? Христо големия, Кръсто къде са? Езика ли си глътна, бе, човек? Прощай, братко. Thank you.
Това е календар. С негова помощ отгатвам космически тайни. Слънцето, луната и всевиждащото око на космоса. В него капнах твоя кръв, апостоле, и календарът ми показа живота и смъртта ти. И кога ще умра? На 6 февруари. Кой като мен, а? Чиста и свята република е бълнуването на мъртвите юнаци. Капай, шо капай. Thank you.
Ne yapacaksın? Yap da yoluna devam et. Göğ üstünde olmaz böyle. Ne de olsa insan. Haydutlar insan değildir. Haşıyor. Kapat çeneni ve içine bak. Poznakte diakone. Ne? Не можеш да умреш. Ти си народен човек. Чисто народният човек се бори докато може. Ако не се получи, трябва да умре в народната си работа. Без теб пътя свършва. Няма път само за онзи, който приема свободата, поднесена на тепсия. Хазар ма? Кулак, аркасанда, кемеса, планмаш, бикуршундар. Ал, канаттар. Öyle bilir. Burada benim kazamda ölmek yok ha. Arabacı nereye gitti? Hele ya. Söyleyin arabacıya hemen götürsün. Rusçuk, Filibe, İstanbul nereye giderse gitsin. Yolda ölecek. Yol boyu sapa geçitlerle dolu. Hem çakallar, kurtlar da ziyafet çekmiş olur. Kebam aykırdı. Къде е това Бог? Покажи ми го.
твоята доблест Христов войне. Страдал, че Игнатие. Исус Христос, приеми днес 6 февруари 1873 лето Господне, преснопаметни родолюбец, войвода, Дякон Левски. Не се пуши, Тодор. Мене сте бесят. Сине Божий, помилуй мен грешния. Какво да кажа на хората за теб? Да ме помнят като дякон Игнатий. Ще се моля за теб, дякон Игнатий. Моли се не за мен, а за отечеството, отче. Боже, избави България. Боже, избави България!
сърце.